Няма да повярвате на какви неща се натъкнах днес в TT Market, защото дори не подозирах, че ги продават там. Аз като един върл фен на изкуствените мигли, първото с което се здобих ето тези изкуствени мигли на марката All My Lash, като модел им се казва филтър и са дълги, обемни, аз такива мигли точно предпочитам и страшно ми харесаха, между другото нямам търпение да ги пробвам и даже мисля да ги пробваме още сега, защото смятам, че това ще са ми следващото любимо нещо. Така да направим един бърз различен сега и ето вече са сложените мигли. Честно казано, точно в моя стил са много добре стоят, даже самият им ефект е доста така повдигащ, както аз много обичам. Много ми харесват и само да ви кажа, че имаше всякакви други видове, така че ако са ви харесали, може да отидете и вие да разгледате, но аз лично съм много доволна до момента. Следващото нещо, което си взех и много се вълнувах между другото за него е най-новия глос на Maybelline, който е с съставката за плъмпинг ефект и този е в цвят 01 Blush Blaze. Той е подобрената формула на класическия им гланц, който излезе, ако не се лъжа, миналата година и ще го пробваме сега, за да видим дали ще има разлика в устните и ако има разлика, 10 от 10 му давам. Така, за момента стои уникално, аз обожавам такива гланцове. Даваме му около 1-2 минутки и да видим какво ще стане. Определено ми харесва Maybelline и този път успяхте. Следващите два продукта за очи и лице, които съм си взела са ето тази най-новата спирала на Maybelline, която е Firework. Мисля, че това е най-обикновената им формула, не е тази, която е водоустойчива. И на първо място, четката, между другото, изглежда много добре. Доста тънки косъмчета са, също така самия накрайник много лесно се движи, може да достигне до всяко едно мъничко косъмче, което имате на очите си. И така, като гледам, самата формула не е прекалено течна, не е прекалено гъста. Смятам, че ще върши перфектна работа. Между другото, в момента все още ми пари на устните, така че съжалявам, ако звуча малко странно. Нямаше как да не пропусна да се добия с очна линия. Всички знаем, че очната линия за мен лично е неизбежна част от моята грим рутина. Този път съм взела на L'Oreal Infallible 24-часовата. Ще трябва и няма да подложим на тест, но този тест ще бъде следващото видео. Ако сега не си цъкнал все още плюсчето да се абонираш за нас, сега е твой момент, за да видиш следващия път как ще се представи тази спирала. Хора, аз също така не можах да повярвам, че открих това. Това е най-нашумелия комплект на Латафа. Значи, аз като го видях, не се замислех. Просто казах, давай го. Това е комплект по случай 5-та им годишнина, като вътре имаме класическата розова яра и кенди ярата и между другото нямам търпение да я подушкам нея. От тази яра сигурно имам 2 или 3 бутилки. Никога не е излишно да имаш още една. Споменах ли, че цените не са безбожни, както в други магазини и сайтове? Да. И също така са оригинални. Как да разберете дали вашите дубайски парфюми са оригинални, ако имате ето този печат, ето тук. Ако този печат съществува, парфюма е оригинален. Между другото, за тази яра съм чувала много смесени отзиви. На някои хора много им харесва, на други хора не им харесва. Сега е момента да разберем дали на мен ще ми допадне и да разбера защо на някой не им е харесал. Мирише много хубаво, между другото. Трябва да пробваме на кожа. Много приятен аромат е. Много ми харесва. Доколкото знам, се опитва да правят аналог на Prada Candy на Moschino той, но с разликата е, че този е много по-прибран самия аромат. Той не е толкова дързък, както е прямо останалите парфюми, тези, за които говорех преди малко, защото те са много набиващи, много натрапчиви, докато този е много приятен. В смисъл, пак се усещат бомбони, усещам боровинка, такива сладки плодове и същото време е обран самия аромат. Не е too much. Може би на хората, на които не им е харесал, защото просто е прекалено цитрусов и прекалено, може би, бомбонен за тях. Ако не сте от тези хора, със сигурност няма да ви го препоръчам, но другата яра, тя си е класика в жанра. Аз си я знам тази яра как хая, но все пак искам отново да я усетя, за да видя дали случайно не са я променили. Не. Все същата си е. Мирише си точно на ягоди, на бял шоколад, на маршмелоу. Бих казала, че
Ако не сте от хората, които обичат бомбони, с определено ще сте от хората, които обичат ягоди. И на последно място си взех прословутият ми любим крем на Миаманте. Този крем, това ми е вече сигурно ще ми бъде, мисля, че 3-та или 4-та опаковка, ако не се лъжа. До момента само през сайт съм го поръчала, защото почти никъде го няма на място. Но, както казах и в началото на клипа, изобщо не подозирах, че го продава в TT Market. Ако искате си вземете от този крем и от останалите продукти също на Миаманте, защото имаха много голяма разновидност, TT Market е вашето място. Това беше от мен. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, цъкнете плюсчето и ще се видим в следващото видео. Чао и до скоро!